И здравейте на всички в 8-ми епизод на Майнкрафт оцеляване. В миналия епизод намерихме диаманти. Пак съм играл извън кадър. Разбира се. Енчантнах си нещата, направих го и убих няколко крави. Намерих малко повече суперкинс. Сега правим книжки. Тука. Да, скип. И здравейте отново. Лягаме. И скипнах, за да проверя всъщност дали са ми нанова декифотите. Защото вече няма мобове, но вече са били на едно и затова са били толкова. Даже не са се виждали. Добре, къде ми е брадвето? Какво става? Окей. Брадър. Тепиме дърва. 390. 330. Добре, тепиме дърва. Тепиме дърва. И вече заглавието ще са на български. Не смятам повече да ги правя. Аз па на английски. На кирилица. Скачваме и тук съм ги посадил. Пораснат повече. И да се надявам този епизод поне да ме чувате малко по-добре. Чакай. Кой не е да вземе още някой дръвце. Тебе те видях. Тебе те видях. Тебе те видях. Айде. Сега. Колко правим? Едно. От едно. Добре. Ох, да. Еми. Какво се прави? Брейкинг. Чакай. Колко точно айрон? Малко. Айде слизаме да майнкаме. Майнинг. Ще правим редстоун неща. Знаете, вече има. 8 епизод поле, диаманти. Не, днеска няма да правим. В другия епизод. Днеска ще ходим до Нетъра. Се надявам, че някъде наблизо има вода. Ти да видиш. Тук има. Тук. Лавичка. Всъщност ще скипнем докато открием това място. И здравейте отново. Ето на тук спомням си. Пълнихме една кофа вода. Лава. Да, тук ме правих. Докато играх извън кадър. Дай ми ги моля. Еми, бай. Чакай. Браво. Това няма да си отиде. Или пък ще. Няма да се отиде. Това е тука.
копаме, копаме. Може би всъщност да скипна, докато направя 8. Събрахме 7. Готови ли сте? Последното. После бягаме, защото идва лава. Но. 2. Не. О, е. О, е. Е. Успяхме. Успяхме. Е. Добре. Имаме 8. Качваме ли се, дами и господа? Готови ли сте да влезем в недъра? Ще скипна докато се кача и направя и здравейте отново. Влезли. Сега преценяваме къде ще е endport. Аз предлагам да го направим ей тук. Така. Не, да, всъщност ще стане чак. Няма как да не стане. Не. Еми. Трол. Трол, брато. И трол нищо не се спада. Опа. Правим го така. Така. Тук го махаме го това. Той всъщност. Не, трябва да е така. Добре ли съм? Това ще надявам, че ще е достатъчно висок. Поне да се надявам. Еми. Едно. 2, 3, 4, 5. Едно, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Палиме го. Ако не са получили, го гасиме. Не са получили. Добре. Каква е поредната пътия, която направих? В този... Само аз ли си схванах тъпотията? Пишете коментарите на този клип дали ви е харесал. И ако ви е харесал, лайкнете го. Но две. Чакай. Още един трол. Още един трол. Извинете ме, ще скипна докато го направя. Здравейте отново. Веднъж ли? Да. Спиваме. Скипвам. Продължаваме. Трябва го. И ако не ми стигнат, ще направя другия епизод. Небе ми просам, дами и господа. Дами и господа, просам. И... пак съм прос. Ще скипна клипа. Си дослезна и взема още две купчета. Защото просто това вече е недопустимо, съм толкова прос.
Добре. Още. Нисък заряд на батерията. Където ли ще скипна? Я здравейте! Отново продължаваме. Гледам, че говоря така, просто исках малко да се полегава. Добре, продължаваме. Алеле, що запецвам? Без запецване. Внимателно, елегантно, нагоре. Добре. И щом завърша това, излезнеме, може би. Ще влизаме в другия епизод. А другия епизод енчантваме бронята. Колко съм прав. Има ли смисъл? Дами и господа, End Portal. Слагаме го торчле и привършваме този флип. Абонирайте се, защото ако се абонирате, ще бъде хубаво. Тон и чао.